Дами и господа! Този поздрав е специално направен от Юлиан Райков, специално за Яшко Майстора! За най-големия майстор! За човека с голямото сърце! Чуй си бит! Продукция! Уважаван от народа, от малък тръгнал, сам се издигнал, с труд и акъл името си направил. Където мине всички го знаят, за Яшко Майстора хората говорят. Вали гърми, Яшко Майстора, пак му върви, пак печели. Майстор голям, уважаван човек, от северна до южна България го знаят всички. Човек с достоинство, помага на всеки, има добро сърце. Къща като палат, семейство до него, най-красивите деца, гордост голяма, с чест живе, с уважение ходи. И душманите тайно му завиждат. Вали гърми, Яшко Майстора, пак му върви, пак печели. Майстор голям, уважаван човек, от северна до южна България го знаят всички. Яшко, Баро Тарикато, с сила и акъл всичко постигна. Легенда стана между хората, където седне чест и уважение. Опа! Яшко Майстора! Цяла България името му знае.